Продължаваме разговора в предаването по тази тема, скандала Олаф и покупката на джиповете, с Валентин Радев, който тогава беше вътрешен министър и неговия подпис стои под финалния договор за придобиването на тази техника от МВР. Сега е депутат от ГЕРБ. Здравейте, господин Радев. Здравейте. Вие какво мислите? Трябваше ли да изпадаме в тези детайли, кой какво е направил по договора, вместо да се опитаме да го защитим като цялостен ефект, защото предполагам, нямате съмнение, че тази техника върши работа на МВР и към момента, и че всичко по договора е в интерес на работата? Това е така, всичко по договора е в интерес на работата и колегите от МВР и особено областните дирекции по границите, за които бяха предназначени тези автомобили, са доволни, разбира се, да имат такава техника. Въпросът тук обаче е друг. Олаф не говори дали има полза от това или не, а казва, извинявайте, но там според нас има някакви пороци в тази обществена поръчка, тъй като имаме сигнал, че са подменени критериите при изпълнението на обществената поръчка и то по време, те казват кога, по време на служебното правителство. Това е особено. Тоест, изпълнили закона правилно, има ли нещо незаконно? А това дали има полза, спор няма. Автомобилите има нужда от тях, МВР, и сега има и е имало. Но дали всичко е по правилата, по които те са ни отпуснали тези средства от солидарните пари на Европейския съюз? Това е проблема. Европейската комисия иска да знае дали всичко е законно. И те казват, имаме съмнение, че това е така. Сега има и още едно съмнение, не знам дали сте прочели, всъщност очаквам вие да ни кажете. Хронологията на събитията показва, че в началото на 2018 година, това е малко преди вие да подпишете договора, февруари 2018 година, Европейската комисия информирала МВР, че при сключването на въпросния договор за страната ни може да последва финансова санкция. Но тогавашното ръководство, казва публикацията на МВР, не е взело предвид въпросната препоръка, предупреждение и е подписало договора. Да, да. Имало ли е? Да, вероятно е имало. Детайли не могат да влезе. Всичките материали сме предали на прокуратурата, както сме поискали. В момента, говорят МВР, те ще видят детайлите. Но и да е имало нещо, те не ни казват какви пороци има тогава. Предупреждават и за нещо, ние сме погледнали, разбира се, отново поръчката, но, вярвайте ми, след като две институции в България, говоря за КЗК и Комисията за защита на конкуренцията, след това съда се произнася, че всичко е законно и ни казват буквално, сключете съда ми разпорежда, сключете сделката на избрания изпълнител. И ние изпълняваме законно установените правила на държавата, т.е. изпълняваме това, което ни казва съда. Тук е по-малкото съмнение. А че те ни казват, да, ние сме винаги в контакт с тях, нашите служби, в МВР тогава, с Олаф и с Европейската комисия, вероятно е имало преписка и итерация, и мен съм убедили нашата администрация, че да, няма проблем. Те може да имат нещо, не са ни казали какво, но по много други обществени поръчки по същия начин се казва, проверявате нещата и продължаваме натам. И ние за това тази увереност сме получили, отново казвам, по тези две посоки. Съд ни е казал, проверили сте, направили сме разговори и контакти с тях и сме подписали. Така е, но това не ви освобождава сега от отговорност, когато се връщат съмненията. Ако всичко ви се е струвало редно в началото на 2018 година, то няма как сега цялата отговорност да бъде прехвърлена на служебното правителство. Не ви ли се струва наистина, че този сюжет беше някакси непомислен добре и вкаран в политическата борба с предизборна цел? Вместо да се отстоява интереса, защото ми се струва, че и към този момент с Олаф все още може да се спори, въпреки тези променени условия в договора. Не съм на вашето мнение. Не съм сигурен, че може да се спори с Олаф. Извинявайте, но Олаф е служба с експерти, подготвени. Те имат служба в България, имат европейската си служба, там са и наши хора, така които работят. Това е наша служба. Не удрям по авторитета на Олаф, само казвам, че 30% от техните заключения само в съда биват потвърждавани, останалите падат. Което означава, че не е много ефективна тяхната работа. Не съм убеден, че 30%, вие го казвате, но... Не, аз. Това... Господин Калфин, който познава процеса и за малко ще стане шеф на Олаф. Да, аз слушах разговора, между другото.
Дали това е така, да го оставим на страна? Все едно това е една служба, която ние като всички останали служби и всички институции в България и в Европейския съюз трябва да имаме доверие. Те ни посочват нещо и ние нямаме причина да съмняваме в момента. И те нещо повече, и самия Калфин преди малко, господин Калфин го каза, те, ако не за първи път, като изключение, те посочват точно къде са недостатъците на тази обществена поръчка. Те не казват по принцип, кой подписа договора, защо така се започва тази обществена поръчка, защо сте купили 200 автомобила и така нататък. Те казват, бе, гледайте с още един път, 2 години и половина нашите експерти работиха. Вие не сте имали толкова време, може би не сте видяли, но ние ви казваме, че да има пороци в промяна на техническата спецификация и то в отсека, която има служебно правителство. Това казват те. И няма нужда сега да казваме дали това е политическа борба или не. А просто трябва да проверим нарушен ли е закона или не е нарушен и кой отговорен за това. Съгласен съм с вас, че всички поверига, то тези, които са започнали преди служебното правителство, обществената поръчка, то този, който е подписал, на който съм възложил аз като орган, като министър съм отговорен, всички ние трябва добре да преценим какво сме направили, да дадем цялата информация на прокуратурата и да видим кой в тази верига цялата, въпреки че се посочва конкретни случаи, има някаква вина за това, ако се наложи да се връщат тези 6 милиона. Къде има тук някаква особена политика? И затова тази реакция на президентството мен е специално подразни. Не може да започват грубо срещу премиера да говорят нещо там, да не цитирам. И накрая казват, абе, я, се гледайте хубавия герб там. Кой започна тая поръчка и кой всъщност подписа? Казвам, ама вас не ви питат за кой е почнал и кой е подписал, а ви питат конкретно кой промени техническите характеристики в техническа спецификация. Така е и ако. И ако накрая страната ни трябва да връща парите, няма да се изпратят 6 милиона евро на сметката на конкретно лице, правителство или президент, премиер, ще ги плаща български данъкоплатец. В това отношение вие притеснен ли сте? Не съм притеснен, просто ще бъда поета политическа отговорност от този, който е назначил служебния министър, ако той, отново казвам, се докаже, че вината е точно там, където посочила. Това е също важно. Да, парите наистина ще се върнат, ако се стигне до там, но нека знаем кой е виновен за това, кой го е направил. И аз вече имам повод да кажа, че аз не съм се съмнявал, когато разпоредих да бъде подписан договора, възложих да бъде подписан договора, че един заместник министър, българин, кой е от ГЕРБ, кой е от президентство, няма значение, може да подложи на, буквално на риск тогава охраната на граници, като купува ни автомобили, които не е трябвало да бъдат купувани, наобщо казани, да променят технически параметри, не знаем защо. Това аз не съм си съмнявал за секунда, затова имах увереност, освен това, което е решил и вас, разбира се, КЗК, и разпоредих да подпиша договор. Сега се установява, че там, по време на служебното правителство, когато е бил министър от служебното правителство, са правени промени. И тези хора, аз се питам, имало ли политически натиск върху тези служители? Ако това се докаже, те защо не са му уведомили мене и нагоре, разбира се, политическо ръководство да стигнат до министъра? Защо чак сега има сигнал? Тоест, миналото, 2018 година, юни месец. Е сигнала. След подписването на договора. Тези хора ги било страх от нещо ли? Като как така сега Лола вижда, пък ние не сме видяли, кои сме били в министерството. Всички тези въпроси трябва да бъдат отговорени. Както забравя, аз заставам пред микрофона и говоря с вас. Онзи ден бях вчера в телевизия. Не виждам никъде служебния министър да дойде и той да разкаже неговата версия. Или президентството да има малко по-обтекаема и по-внимателна позиция, не да замахва срещу ГЕРБ. Къде е нашата вина, като друг посочва друг, ако не за виновен, поне за грешки в неговата работа. Това трябва да бъде изчистено, защото се носи политическа отговорност. Как точно се носи според вас политическата отговорност? Как ще трябва да бъде понесена? Тук отварям една скоба да кажа, че разбира се, благодарим за вашата отзивчивост и за включването в нашето предаване. Поканихме и президентството като друга страна, но любезно ни беше отказано, отклонена за по-нататък поканата. Може би ще чуем и тях в някакъв следващ момент. Так, как си представяте носенето на тази политическа отговорност и като споменахте за политически натиск? Вие ръководихте МВР там. Чуваше ли се нещо за политически натиск върху онези, които са правили поръчката, променяли се условията по нея? Чуваше се, разбира се. И аз го знаех това, но това са приказки без никакви доказателства, без заставане с някакви документи. Документ до мен не е стигнал. Но мене ми казвах и аз се чудех тогава също, тъй като, разбира се, представих новото ръководство, взехме си довиждане любезно по европейски състояние. Тогава министър Узунов и екипа му, имаше двама заместник министри, дама също заместник министър, но аз не съм знаел, че неговия съветник се занимава, един от съветниците му, една дама юристка, се занимава с обществените поръчки и той е назначил председател на тази комисия, представете си, на обществените поръчки за тези автомобили. И те, като служебно правителство, вместо да се занимават да преведат държавата ни
към изборите, това е задачата най-общо казано, или с някакви други текущи задачи на МВР, престъпност, безопасност на движението, какво ли не там се занимава това министерство, те се конкретизирали и се хванали за обществените поръчки. Да, имало е забавяне на усвояване на тези 360 милиона евро от Европейския съюз. Но това ли е работата? И след като съветника се занимава с обществените поръчки и този с тази, за която сега има забележка от Улов, какво да си мисля? Че не има политически натиск? Сега добре, само момент, господин Радев. Ако е имало куларни приказки в МВР за това, че имало политически натиск по отношение на обществената поръчка и вие на юнашко доверие, просто защото не можехте да си представите, че някой ще направи компромис с националната сигурност, подписахте договора без да го подложите на специална проверка. А, не е верно. Подложен и той е подложен от втората фирма, която е участва в класацията, пред Комисията за защита на конкуренцията, те казват да, сключите договор, това, което ние виждаме по документи, окей, отива във вас, съда се произнася. Извинявайте, това са държавните органи, аз съм държавен администратор, трябва да се съобразя политикно, съобразявам се с тях и те казват да, всичко е наред. Да, но то е наред, само че вие не знаете някои неща още. И нито вас, нито може би КЗК. Сега излизат наявни тези промени в техническата класификация. Затова е важно прокуратурата да влезе и да провери кой какво е направил. Моите хора преди тази дата, т.е. преди този 8-3 месеца на служебното правителство, или след това, или пък точно тогава, когато е била председател на тази комисия за обществената поръчка, съветника на господин Узунов. И аз за това не виждам още нещо, може би вие сте този въпрос. Аз хода по медиите, къде е господин Узунов? В телевизията ми праща адвоката си, с когото да си говоря. И ние сме много по-открити, Герб. И разбира се, както ме пише, аз казвам, всеки носи отговорност. Всеки трябва да се притеснява за тези договори, защото става въпрос за връщане на 6 милиона. Но да видим къде е, чия е отговорността и те да си я понесат, когато дават избори, разбираш, така се понесе политическа отговорност, за това кой какво е направил и какво не е направил. Това е правилно и така държавническия поглед, ако ще ти граждански. Така, вие сигурно вече сте си направили големия извод, че никакво доверие за никого и по отношение на нищо не трябва да се проявява в аванс, независимо дали ще бъдете пак министър или не. Кога очаквате прокуратурата да изясни кой каква част от вината носи? Не мога да кажа, но като гражданин аз съм доволен, че има светлина върху случая. И ако има някой, който е нарушил някакви правила, наистина някакви промени, за които аз сега вече чувам, което е много така обезпокоително, че сега успяват и говоря сега, след подписването на договора по-точно, да дават сигнали те хора да сега да пишат, аз съм притеснен, това са държавни служители, това са служители в Министерство на вътрешните работи, което в голяма степен е отговорно за отговорността и за законността в държавата, те да бъдат подлагани на натиски да говорят след толкова време, това би трябвало всеки един да притеснява. И това е големия проблем и за това и така си позволихме в ГЕРБ да кажем, че има чадър върху вече съветника или секретаря в президентството, господин Узунов, да излезете и да обяснят, а не да хвърлят по наша посока да разказват никой е подписал, кой не е подписал. Така се говори и за това всъщност си говорим и с вас на момента. Хората имат нужда от още информация, въпреки че това, което се реши, не се решава от нас. Нито с вас в момента с разговора, това ще го реши прокуратура. Така е, и слава Богу. И ние ще изчакаме, кога ще стане, предстои да видим. Разбира се, най-хубаво е всеки да си върши работата в зоната на неговата отговорност и прокуратурата и съда ще си кажат мнението, но понеже споменахте, че за партия ГЕРБ върху Пламен Узунов има политически чадър от президентството, вие чувствате ли се защитен политически от партия ГЕРБ или ако прокуратурата каже, че вие също носите солидарна вина, ще понесете своята политическа отговорност? Беше ви отговоря така, не съветвам и не очаквам аз лично, ама не съветвам никой да очаква защита от партия ГЕРБ. Партия ГЕРБ по принцип по друг начин действа и вие сте свидетели. Има ли някакво съмнение, отстраняваме човека, чакаме да... Аз съм пример за това и като министър и очакваме да видим какво ще се случи. Носите политическа отговорност. Не също се случва в президентството. Нищо против колегата Узунов. Може да се окаже, че не е виновен, че има някакви други там, които са неговата служителка, не му е казвала тази юристка, която е била пресот или така нататък. Но защо той не излезе да разкаже? Защо така се крият? Някакси няма оттам никакъв сигнал, никакви подробности не излизат, нищо не се разказва, не застава с лицето си. Това е от безпокоителното, докато ГЕРБ са прекалено открити, даже според мен.
Ами, не знам, може, понеже той е клиент на прокуратурата и по друга линия, да няма свободата да застава медийно и да защитава своите аргументи. Разбира се, господин Пламен Узунов е поканен и в ефира на Хоризонт, ако предаването Неделя 150 не му харесва. Във всяко друго предаване с удоволствие ще чуем и неговата позиция, така както чухме вас, Валентин Радев, министър на вътрешните работи във времето на сключването на този договор, сега депутат от ГЕРБ.